Губи. Айде, има си. Не знам как да го спра. От настройките. Тъсте. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Здравейте. Здравейте. А, Слушам ви. нещо се обърка тук. Объркали сте явно. Ми така и така свързвам, кажете нашето име. Еми, аз се казвам Джокера. Джокера. Браво. На коя дата сте роден? Еми, абе, какво значение има? Аз искам да ви питам нещо. Добре, питайте ме. Да. Да не е някоя глупост. Не, без такви си. Добре, кажете. Слушам. Значи, искам да ви питам аз. Ще спечеля ли от тотото аз сега? Абе, нали знаете вашата рождена дата? Дата не мога да ви отговоря. Мога да ви кажа, че имате много такъв дух, добър, силен мъж сте и малко объркан живот водите. Но Значи- това е ви пратите на вашия глас. А за тотото ми трябва вашите данни. Да, ама не мога да си дам данните аз. Той означава ли, че няма никога да спечеля? Не. Кажи ми коя година си роден. На колко си години? Еми, няма да мога да кажа. Добре, моето момче. Пожелавам ти най-голямата сума да спечелиш от това. Добре, може ли да питам още нещо поне? Да, питай. Слушам. Да, ама отказах се, няма да питам. Добре, жив и здрав бъди и нека в тази Ама не, ще питам. спечелиш Чакай малко. голяма сума. Не, чакай малко, ще питам. Добре. Слушам. Обаче, не, няма да питам. Няма да питам. Добре, тогава не стига ти пост. Пожелавам ти много. Не, чакай, може ли още няколко импулса? Може ли последни импулси? Добре, кажете, слушам. Ало. Мамо да еба, изхабих си импулсите. Значи, щом не казваш данните, ставаш телефона. И така. Те ли? Очакваш. Ами затворете телефона, да не ти хабите и пост. Няма, не искам да затварям. Искам да си изхабя всичките импулси. Явно